Здравейте! Аз съм Евелина Костакева, старши консултант и менеджер екип в Unique Estates. Работя в сферата на имотите повече от 15 години, през които успях да спечеля доверието на много клиенти. Щастлива съм да бъда част от екипа на утвърдена компания като Unique Estates, която е лидер на пазара на луксозни имоти у нас и поставя тенденциите в бранша. В Unique Estates хората са най-ценният ресурс. Тук работим като едно голямо семейство и се грижим за това да израстваме заедно. Като един от най-успешните консултанти в компанията и бранша, през последните години успях да създам изключителен екип, който ценя високо. Ако искате и вие да станете част от моя успешен отбор, свържете се с мен. Ще се радвам да ви предам своя опит, познания, вдъхновение.